Какво ще покажат картите? Какво се дава до края на месеца за зодия Телец? За зодия Телец. Какво се дава за зодия Телец до края на месец юли? Тук колелото на съдбата се завърта за вас много в посока, която вие не сте очаквали, неочаквани събития ще има тук, ми се дава. Така, едно бавно изграждане на близост. Тук възможно да има чувство на притежание някой, или чувство на притежание, или чувство на някаква липса, нещо ви липсва в отношенията на петица пентакли. Липсва ви нещо в отношенията. Един вид също така може би ако се избегне някакъв конфликт тук, се дава една стабилна връзка, радост, дом, добри усещане за радост, за дом, за силно желание за гнездо по тая карта, силно желание за гнездо, за принадлежност, за партньорство. Така ми се дава тук. По принцип, в момента сте се оттеглили тук от някакви взаимоотношения или от нещо и би трябвало да доведете нещата до край, както по принцип правите, но тук нямате ясна цел. Още нямате ясна цел, защото за това не се знаете дали ще вършите нещата, които сте тръгнали да правите. Обичате красотата, обичате, тук ви също се показва, че обичате красотата и обичате и може би някой от вас тук ще се развиват в сферата на дизайна, в сферата на кулинарията. Други от вас изкуството ще стартират, може би, този месец, до края на месеца всъщност. Но съвета тук и предупреждението, което ми се дава, е да не прекалявате с привързаност към финанси, да не прекалявате и да се научите да пускате тук някои неща, да ги пускате нещата от живота, да се научите да не държите постоянно контрола, ако това може би резонира за някой от вас, да не се държи постоянно по контрол, да се пускат някои неща, както и да не се привързвате към финансовата сигурност, ми се дава към така. Защото това може да се превърне в някакъв застой. Това ми се дава по тези карти за зодия Телец до края на месец юли. До скоро!